Ами, чувствам се подготвен. Тръгвам да дам всичко от себе си. Мога да си пожелая само късмет и попътен вятър. Каква е реалната цел, която си поставяте? Реалната цел е принципно достигане до финала. От финала всички сме подготвени равностойно, конкуренцията е огромна. Може както и така да си първи, може и да си последен. Не обичам да обявявам определени позиции.